Това е Добро утро, Бургас. Във вторник, 11 февруари е датата. Не знам всъщност точната дата, на която има рожден ден на Сдружение СОС ПТП, но така или иначе този месец те навършват 2 години. Здравейте и добре дошли, казвам, на двама симпатични млади хора. Мариела Кирова, координатор на Сдружението, и най-новия член на Сдружението, координатор социални дейности Манол Тодоров. Оказва се, че Манол всъщност е приятел на Сдружението от самото му основаване, но сега вече официално е част от екипа, както го представи Мариела. Освен това е наш колега, журналист, така че надявам се наистина да стане един интересен разговор и по-скоро полезен, защото най-важното винаги, към което се стремите, Мариела, предполагам ще се съгласиш, това е посланието ви, да бъдете полезни, да бъдете така част от превенцията на тежките инциденти по пътищата. Честит рожден ден! Каква е равносметката за 2 години? Какво се случи за тези 2 години от основаването на Сдружението? Добро утро, първо да кажа на всички ваши зрители. Благодаря и за поздравлението. Да, на 8 февруари, първо само за рождения ден да кажа, на 8 февруари ние отпразнувахме 2 години от официалното учредяване на Сдружение СОС ПТП. Празника беше посветен отново на младите пешеходци. Празнувахме в един от бургаските молове, които за пореден път ни подкрепиха, и техният подарък всъщност беше много стойностен за нас, защото ни подариха инструменти за нашите обучения, пътни знаци, светофар, така че сега вече сме доста по-оборудвани, когато правим обучението на най-малките. Това са конкретно оборудване за колко годишна възраст? За най-малките в детските градини, точно така. До 5-6 годишна възраст имаме така вече богат асортимент от пътни знаци, светофар, площадка, която е по безопасност на движението, мобилна, която можем да преместваме. Така че предстои да направим една действително сериозна серия от обучения за най-малките ученици. Сега започва активно годината. Само да споменем и какъв беше повод. Да имаше ли конкретен повод? Защото, за съжаление, знаем, че така няколко от бургаските организации, които бяха създадени, за съжаление имаха трагичен повод при за учредяването на Сдружението. Като цяло това е една идея, която в годините се развиваше. С брат ми, който е председател на Сдружението, Кристиян Киров, така много дълго време обсъждахме какво се случва и решихме, че е много полезно да се направи една организация, която да се развива в двете основни дейности, свързани с пътната безопасност и с правата на пострадалите. Тоест, от една страна, ние полагаме усилия за превенция на ПТП, за това да се борим пътищата ни да станат по-безопасни, да съхраняваме здравето и безопасността на децата, хората да са по-отговорни, по-мобилизирани и по-мотивирани за това да бъдат отговорни на пътя, да се съблюдават правилата и да живеем в една по-съхранена среда. А от друга страна виждаме, че българите са доста потиснати хора и не се интересуват от това какви са им правата, имат ли права, какво може да се направи, когато изпаднат в такава критична и тежка ситуация, каквото е едно ПТП. Така лека по лека започнаха да се натрупват нещата и в един момент действително така нашата идея озря и се учреди Сдружението. Разбира се, оказаха влияние и нещата, които се случиха и с нашите партньори от Безопасни улици от Валя. Те също бяха наш допълнителен стимул. Поредица от подобни инциденти, наистина, които тогава бяха доста чести, вече на пешеходни пътеки. Да попитам и Манол, какво те привлече към дейността на организацията? Ангажиран си с дейностите още от самото учредяване, въпреки че едва сега се присъединяваш официално. Как беше заинтригуван? Какво те привлече? Добро утро първо и от мен. Привлече ме това, значи аз още от началото така помагам с Мариела и Кристиян, спознаваме от доста години. Добри приятели сме, бих казал, и така, когато още основаха това сдружение, бях твърдо решен да им помогна с каквото мога, с уменията, които имам, които съм натрупал през годините. С течение така на месеците се раждаха идеи, с които най-вече превантивно да се погрижим за млади шофьори, за хора, които тепърва ще седнат в колите и ще станат хората, които управляват МПС-тата по улиците на България. Изготвили сме видеоклипове, надявам се
част от който да видим. Да, най-вече там ти е силата, ти съдействаш най-вече за тези видеоклипове, които аз наистина се радвам, че имаме възможност да покажем от най-новия ви видеоклип информационен. Ще разкажем след малко за него. Но така мисълта ми беше, че единствено от симпатии към тях и като приятели и към дейността им не си имал някакви близки срещи с подобни, надявам се, трагични ситуации на пътя, с пострадали пешеходци, така нещо, което да те порази, да те накара да се замислиш и да се заемеш с тази кауза. За моя радост, на този етап аз, мои близки не са имали точно такива близки срещи. Да, това за щастие наистина. Може би в работата ти, пък като журналист, и се сблъскваш непрекъснато с информация за такива трагични катастрофи и най-вече с много млади хора. Мен лично това много ме стряска. То е нужно само да прочетеш един информационен бюлетин на ден. Не е нужно дори да си вадиш някаква сериозна статистика. Просто един ден, когато обърнеш внимание колко ПТП-та са случили в България. България, предполагам сте запознати, че е на водеща позиция, за жалост, поредната негативна класация, в която сме на първо място по ПТП-та. Тази тенденция и загинали, да. Войната е жестока по пътищата, така че общо взето, когато разбрах, че те се занимават с нещо подобно, с отворено сърце приех да участвам в това нещо, защото колкото повече намалим тези пътно-транспортни происшествия, толкова по-добре. В крайна сметка имаме деца, тези деца искаме да растат в някаква нормална държава и по пътищата да няма такава война. Между другото, аз съм радостен, че в последните години може би вече българският шофьор малко така се превъзпита, т.е. започнахме по-често да спираме на пешеходни пътеки, да изчакваме хората. Малко по-толерантни ставаме. Процесът ще е дълъг. Искам само нещо да допълня, Манол. Една от основните идеи, които за превенция на ПТП, която ние поддържаме и последователно се следваме, е, че е много важен родителския пример. Манол е млад родител, има малко детенце, да му е жива и здрава, една прекрасна госпожица. Всъщност много е важна семейната среда. Когато родителите приучават децата си от съвсем малко, както ги учат на правилата по принцип на социално приемливите норми, така те от най-ранната детска възраст децата трябва да се приучават към това какви са правилата, защо е важно да ги съблюдаваме, за да стане модел на поведение. Неговото детенце е съвсем малко, но той от този момент започва да го учи и да го наставлява. Защо е важно да минем през пешеходната пътека, а защо е важно да обърнем внимание на светофара, защо трябва да се оглеждаме. По този начин в товарите се отглежда и се развива модела за правилното поведение. И когато това дете е на 5, на 6, на 7, когато вече започне и само да се придвижва вече в училищната възраст, то знае, защото това е станал негов модел на поведение. След това в тинейджърската възраст всички знаем как децата се променят от многото хормони, но това е модел на поведение вътре в тях. Точно така. Но това вече е станало навик. Точно така. След това вече те стават нови водачи. Имат модел на поведение, имат навика, т.е. вече са и отговорни към собствения си живот. И така се затваря цикъла, т.е. от съвсем ранна възраст до вече затвърждаване и самоутвърждаване на самия човек, ние се опитваме да обхванем процеса така, че спазването на правилата и съблюдаването на тези правила и грижата за собственото здраве е модел на поведение. Това е нашата цел. И това е вероятно и отговор на въпроса, който ми се искаше да задам преди малко, защо толкова много млади хора попадат в нелепи пътни инциденти, загиват по пътищата на крехка възраст от 20-22 години. Ти всъщност отговори по този начин, може би именно заради това липсващо звено до сега не е била създадена тази схема на създаване на модел на поведение от най-ранна детска възраст. И всъщност тези млади хора, като излязат на пътя, те са по-скоро психически неподготвени, отколкото... И не само, те нямат алтернатива, те не знаят какво е примерно да спазваш правилата, защото никой не се е постарал да ги обучи. И в тази връзка само още нещо исках да кажа за това. Не бихме били ефективни, ако днес направим едно обучение на тази целева група, утре на другата, на тази възраст, на по-голямата възраст. Искаме да е последователно. Затова и обученията, които правим, са насочени първо за най-ранна детска възраст, в детската градина, тази възраст до 5-6 години. След това ранна училищна възраст.
в средното образование вече тинейджерите, които тепърва им предстои да взимат по-отговорни решения, да стават водачи, и университетската среда, където вече имаме реални млади водачи, които, разбира се, са доста неподготвени за пътната ситуация. И не само защото не са виновни сами те по себе си, виновният целият процес, който ни им предлага достатъчни възможности да бъдат информирани и, разбира се, мотивирани за това да спазват правилата и да са по-добре подготвени за агресивната ситуация навън. Агресивната ситуация, казваш, и аз се хващам за думата и се връщам и към това, което коментираше Манол, че, за съжаление, така българина, нали, по друг начин се доказва на пътя. Има ли такова нещо и като мъж така да коментираш, макар че той и от женска страна се наблюдава много често, че едва ли не така младия човек и изобщо българина преодолява някакви комплекси на пътя, защото като че ли не само лошите пътни условия, които не са достатъчно добри все още в България, но и така някакво странно самоунищожително поведение на пътя ни вкарва в тази агресия необяснима по пътищата. Принципно агресията по пътищата, тя е следствие на нещо. То не е просто защото някой се качил на колата и е решил да се доказва на човека до него, който е застанал на светофара. Това е наслагване. Между другото, го забелязваме не само при младите шофьори. Има и хора на средна възраст, които абсолютно... Но може би те, понеже благодарение на опита си оцеляват, докато съвсем млади хора просто си заминават. Възможно и така да е. Въпросът е, аз имам един апел по-скоро в отговор на твой въпрос. Когато се качим в колата, ние трябва да изчистваме съзнанието си от негативните неща, защото когато шофираш, нещата се случват за секунди, дори за стотни. Тоест ти нямаш време да реагираш, да разсъждаваш толкова много и така нататък. Така че когато един човек се качи в колата, нека да се изолира от проблемите си, да стигне до там, за където е тръгнал, и ако има пък дете в колата, примера, който даваме, Мариела каза, че децата попиват всичко. Тоест, много добре знаем, че най-доброто възпитание на едно дете е да му покажеш, а не да му кажеш. Тоест, то копира твоите действия. Когато един родител седне зад волана и, да кажем, на някой светофар, започне с негативни реплики към шофьора пред него. Клаксони, псовни, направо да си го кажеш. Абсолютно нещо, което на всяко кръстовище се вижда. Да. Детето, което е отзаде, то много добре в съзнанието му се запечатва точно този момент. То няма да запомни това, че сме пуснали някой пешеходец или че сме направили път на някой, ще запомни агресията. Съвсем нормално е, това е психика, няма как да го и копира го. Оттам нататък се наслагва, така че по-добрият модел е, както каза Мариелка, да им покажем толерантно отношение, да не сме агресивни на пътя, защото реално от това нещо няма смисъл. Всеки човек има проблеми, ясно е това за всички. Старайте се просто, когато се качите в колата, да се изолирате от тези проблеми, бъдете спокойни на пътя, това е най-важното. Аз съм сигурен, че хората, ако изолират проблемите си, когато шофират, процентите на ПТП-та в България ще станат страшно, така ще падне процента. Сега естествено има и условия, които време, пътища, както казахте, които не зависят от нас. Което зависи, поне можем да го направим. Се случва именно заради тази агресия, така че за мен най-важното е спокойствие на пътя, когато някой шофира. Това е абсолютно, тогава сме с трезва мисъл и така, когато другото, което е интересно, направите един експеримент. Вижте, ако примерно с някаква ситуация на пътя, някой подходи агресивно към вас, вие просто му се усмихнете или му се извинете, да видите така, той ще го почувства по съвсем различен начин, а не и вие да отговорите, ама ти сега така е. Неща, които си виждаме всеки дневно. Става едно надцакване, което не му се вижда края. Даже аз скоро видях, слизат на кръстовища хората, обясняват се така. Това... И кървави сцени има на побой. Абсолютно, това е просто едно... Спомням си снимка в един от вестниците, не си спомням точно кой, но така два автомобила на кръгово и двама души, един автомобил беше бял и целият в кръв. И коментар, нали, но кръвта обаче не е от катастрофата, ами от конфликта, разразил се после между водачите от юморуците. Това също влиза в агресията по пътя. Точно така. С другото има картинки. Научни изследвания има по тази тема за агресията и шофирането. Е научно доказано, че когато хората потискат гнева в себе си и постоянно натрупват стрес от ежедневието, независимо дали е свързан с професионалната дейност или в личния живот, има един такъв типаж хора, една типология личности, които когато се качат в колата, това е техния начин да изразят
да дадат воля на тази гнева и натрупана агресия да излеят там. И реално, вижте колко е странно и колко нелепо звучи, но това е реална картина и реално научно доказателство. Натискайки педала на газта, особено в градска среда, където е по-динамично движението, се получава освобождаване от стреса и от напрежението. И затова много често можем да видим хора, които се качват, натискат педала и със страшно превъртане на гумите тръгват. По този начин те се освобождават от напрежението. И тук вече възниква въпрос, това, което Монката казва, агресията. Тази агресия обаче, за съжаление, хората не са научени, пак казвам, на модели да се справят с нея. Защото те не могат да контролират агресията. Не можеш да контролираш гнева, защото той е хормон. Той е генетично заложено да произвеждаш този хормон. Тоест трябва да намериш друг начин да го изразходиш, защото... Точно това ще да кажа. Да отида да спортуват един час, мисля, да, че... Или различни техники. Всеки е различен. Едни са активни с спорт, други са пасивни с четене на книга, релаксация. Да. Но трябва човек да осъзнае, че когато има такова поведение... това всъщност освобождаване, то е всъщност срещу теб. И себе си може да унищожиш. Агресивното поведение и агресивния наклон от него към мен, какво означава? Че аз ще му върна агресия. И това е много важно, между другото, което Монката каза, да благодарим, когато ни дадат предимство. Когато ние правим обучението на децата си, задължително в това обучение включва. Когато пресичаме на пешеходна пътека, с усмивка благодарим на водача, който ни е дал предимство, защото ние имаме право. Но човек винаги ще му стане приятно, ако му благодарим за жеста, защото той може и да не спре. Разбирате? Той може и да не спре. В България. И се случва често. Това винаги е много важно да показваме, че оценяваме жеста на хората. Така те са стимулирани следващия път отново да получат усмивка. И вие, и на вас ви е приятно да получите усмивка. Преди години повече така благодаряхме, може би защото по-трудно спираха водачите. Сега напоследък никой не благодари, смятаме, че е наше право. Да, това е част от общуването. Просто да се усмихнеш, да подариш една усмивка. Точно така. Продължаваме по тази тема за модела и за възпитанието на децата. Да кажем за този конкурс, който сега организира Сдружението. Той е насочен именно към децата, нали, Мариела? Да, решихме така. Не бих искала да използвам думата манипулирам, но решихме да използваме сладките дечица, които на тази крехка възраст знаят кое е правилно и много стрикно. Те са много изпълнителни, изключително отговорни. Много стрикно. Точно така, защото все още не са обременени. Извинявай, че те прекъсвам да попитам, Манол, на колко е твоята дъщеричка? На годинка и половина все още така малка е за този тип обучение, но пък се стараем да й даваме примера, точно този, който казах. Точно така. И с усмивката също. Ще ви дам един прост пример, че дори да пътуваме някъде за минутка-две, задължително е в Столче и е с колан. Избягваме нещо от сорта, сега земи е валко в тебе, защото ще пътуваме малко. Това е много опасно. От най-рана детска възраст просто трябва да се знае. В колата, с колан, има се столче за тебе, просто да се запечатва в съзнанието. Със сигурност се е запечатало. Да. И какво ще искате да запечатате в съзнанието на децата? Всъщност на празненството на за рождения ден, всяко дете, освен многото игри и награди, които децата получиха, участваха и родителите, те също бяха така включени. Това е много важно. С въпроси дали използват колан, дали изпират доста повече. Да, всъщност те, ако слушат децата си, може би успешно ще придобият умения в тази област. Та всъщност ние обявихме конкурс. Всички деца, които участваха в нашия празник, те дадаха своето послание. Пресичам на пешеходна пътека, защото и довършиха посланието по начина, по който те го виждат. Това е идеята, да се довърши изречението. Точно пресичам на пешеходна пътека, защото. И всяко от децата даде през неговите очи, през неговото съзнание, това, което мисли и чувства, каза защо трябва да пресичам на пешеходна пътека. Всяко от тези послания ние така публикувахме в фен страницата ни във Facebook SOS Сигурно ПТБ. Има много интересни находки. Има. Действително, да. Сещате ли се за някои? Да, само да довърша за конкурса и сега всички тези послания са публикувани и най-харесваното от посланията ще спечели голямата награда, която отново е образователна игра. Това е едно детско монополи по пътна безопасност с всички пътни инструменти. Игра, в която цялото семейство отново може да бъде въвлечено и да учим чрез играта, което е най-модерните методи, доказани в световната обучителна система.
Всъщност сега са много активни родителите, знаете колко са субективни те и мотивирани, когато става въпрос за техните деца. Има послание, Монка, едното беше много приятно. Пресичам на пешеходна пътека, защото така е правилно, искам да видя усмивките на мама. Усмивките на мама, тати и своите приятели. Да. Това е едно. Но най-хубавото, между другото, е, че всички така деца, които участват, посланията им се въртят около, защото е по-безопасно. И правилно. Тоест не заради мама и тати. Не заради мама и тати, че са ми казали пресичане на пешеходна, просто те разсъждават и знаят, че там е по-правилно и най-вече е безопасно за всички пешеходци. Един така доста хубав отговор, който мен лично накара много да се смея, сега се сетих така, като говорихме, забавен е, че едно детенце отговори: пресичам на пешеходна пътека, защото да не се блъсна в колата. Тоест не колата да ме блъсне мен, а да не се блъсна в колата. Имаше и още така на по-малките доста интересни отговори, ако зрителите могат да влязат в нашата страница и да разгледат абсолютно всички. На каква възраст са децата, които участват? От 3 до може би 10-12, да, така не е максимум. Да, 10 на години беше най-голямо. Просто да се докоснете децата как го мислят. Значи идеята не беше родителите да напишат едно послание, за да са по-оригинални, да звучат като закон. Не може да се представите как те стоят, мислят, искат сами да си го напишат, защото сами са стигнали до извода. И не просто защото да копират думата, която аз съм им казвала по време на обучението, а защото действително те асимилират, че тази шарена пътека е мястото, на което трябва да пресичат, което е много трудно да обясним, примерно на 40 годишния човек, който в съзнателния си живот, може би да е използвал до сега пешеходна изградения модел е... И пак до това липсващо звено стигаме, което в най-ранните детски години с бебешкото столче и колана. Аз си спомням много добре времената, когато в България си слагаш колана, е обида. Това беше обида. Абсолютно. И не само какви чудеса. Има тениски, разбирате ли, това е нелепо. Има тениска бяла, която имитира всъщност така на швърсто място колан, лента, за да заблудиш евентуално проверяващи, които като минеш и изглежда, че имаш колан, да не те спрат. Господи, ти просто ме потресе. Не за първи път чувам. Това е българско изобретение. Не знам дали е българско изобретение. В друга страна европейска. Не мога да се ангажирам с това. Ще им хрумне такова нещо. Но това е подигравка със собственото здраве, разбирате ли? Все едно ти да кажеш на детето си: не дей слага колан, по-лесно ме да те убия, вместо да съхраня живот. Колкото и грубо да звучи. Не е грубо. Не е грубо. И като говорим за грубови неща, тръгваме към клипчетата. Клипчетата, които като се подготвят, те няма как да не са груби. Много често така упрекват организации като вашите издружения, насочени срещу пътно-транспортните происшествия и войната и агресията по пътищата, именно за някаква бруталност в тези видеоклипове, в които са посочени реални, нарочно подчертавам, реални инциденти, пътно-транспортни, реални катастрофи с жертви, ситуации.